Здравейте, хора! Сега преди малко се прибрах от училище и това ми е блузката. Вижте как ми седи. И днес ще пробваме червила. Ето, в тази турбичка. Го изшелатика. И първо започваме с едно червено червило, което е на тази скъпа марка. Червено, тъмно червено червило. И нека да го пробваме. Това червило мога да го махна от червило, защото се маха трудно. И така. Еха. За Коледа ще ми седи супер. За Коледа ще ми е супер. Дето мен малко ми е тъмно. Това червилте. Но не отива. Време да сложим едно друго, което е много яко. Да, това се маха трудно. Иначе мирише много хубаво. Тук се изцапах. Аз после пак отивам тренировки. Така че, спокойно. Бързо да пробваме и другото, което е същата марка отново и е розово. То било лилово, бе. Леле, то става за Хелоуин. Леле. То става за Хелоуин, бе. Беше много хубаво. Това е. И ако ви харесва това видео, харесайте това видео и се абонирайте за мен, защото има много малко абоната. В предишния ми канал имах почти 300 абоната, но загубих ги. Така че, чао ви, хора!